Middle-Earth Shadow of Mordor излезе преди 3 години и получи противоречиви реакции. Тя имаше страхотен геймплей, но отвореният свят беше слабо разработен, а през неубедителната си сюжетна кампания преминаваха най-търпеливите. Затова пък всички наред са се възхищавали от системата Nemesis. Тя с невидими конци свързваше протагониста и орковите командири. Играчи са преживявали уникални истории, а враждата с някои особени орки се превръщаше в лична вендета. Продължените разработчици ни обещаха да умножат удачните неща от първата част и да разкарат дразнищите елементи. Ще скоча малко напред и ще кажа, че те са си съдържали на думата. Middle-Earth Shadow of War направи голяма крачка напред, но ще разберем за това обаче чак във втория акт. А първия акт може да разстрои тези, които са чакали нови геймплейни решения. Ние ще бъдем пуснати в една от бушуващите области, ще се разхождаме където искаме, освобождаваме кулите от последователите на Саурон, търсим колекционни обекти и разбира се да намираме и отстраняваме вражеските капитани. Всичко както в първата част. Начините да намирате вашия враг също не се промениха. Любителите на кланетата пак ще могат да се размазват в бой с десетки орки и разбира се, същата стелт механика от първата игра ще може да удовлетвори вашия Assassin's Creed дух. При това обаче орковите капитани се натъкват на вас сами. Някои просто се разхождат по картата, други търсят именно вас, а някои идват на звука на битката, ако се намират близо до нея. Една-две тройки такива в играта може сериозно да ви прецакат живота. Ако някой орк успее да ви убие, той получава по-горен ранг и става капитан, а опитният лидер получава статус на виш или легендарен воин. Сега той е много по-сложен за убиване, но разбира се и наградата става съответно по-голяма. От друга страна, докато имате друга работа, той може да бъде убит от други орки или човек онлайн. В Middle-Earth Shadow War орките още по-активно враждуват помежду си и на тази вражда е посветена голямата част от сайд-квестовете. Ако не сте запознати с първата част, всичко перечислено няма да бъде проблем за вас. Но ако сте правили всичко това преди 3 години и чакате нов геймплей, съветвам ви по-внимателно да се вгледате в сюжета. В новата част той е станал доста по-богат на събития и неочаквани обрати, а постановката и стройност на историята е доста подобрена. Системата на левелинга също доста се промени. Вие както винаги получавате по един скил, само че сега уменията ви са групирани по типове, например близък бой, стрелба и така нататък. Като плюс обаче всяко умение сега има модификации, които може да превключвате по време на битка, за да се настроите към даден враг. Промените докоснаха и снаряжението на главния герой. Сега оборудваме Талион с всичко от мечове и лъкове до бронте и пръстените. Всичко това може да здобиете от същите тези капитани, при това левела и ценността на предмета изцяло зависи от статуса на мъртвия орк. А това ни дава стимул да гоним всички тези зелени психопати. От някои диви същества и орки също падат ценни неща, като например гемове, които са вместо руните от предишната игра. С помощта на тези гемове може сериозно да увеличите живота и силата на атаката ви, също така и вашето портмоне. Като стана дума за пари в света на Middle-Earth Shadow War, има както винаги сребърна валута – миряни. Ако искате да получите по-рядки материали или капитани, играта ви предлага да си ги закупите с злато, така да с истински пари. Но разработчиците ни уверяват, че рано или късно играча ще може да се здобие сам с всички тези премиумни предмети. От вторият акт играта драстично се променя. Тук ни дават да преминем към най-рекламираното занимание в Shadow of War, а именно към захвата на крепостите. В същия този момент се разкриват новите особености и способности на системата Nemesis. Същите тези капитани стават ценни съюзници. Може например да починим вожда на орките с помощта на пръсти на всевластието и веднага да го парим да направи диверсия или да заеме важна позиция в крепостта. Така вие ще имате повече контрол над нея още преди самия захват. Капитаните ги командват така наречените Warchiefове. Те отговарят за нещата като стените, портите и кулите. Те имат няколко мощни телохранителя, но поне един от тях с удоволствие би забил нож в гърба на шефа си. Над Warchiefовете стоят правителите на крепостта, битката с които е съвсем различно предизвикателство. В край на краища, колкото по-добре се подготвим, толкова повече ваши войници ще се доберат до вратата на крепостта. А колкото повече капитани притеглите на своя страна преди да штурмувате крепостта, толкова по-слабо тя ще се съпротивлява. Така или иначе ще трябва да воювате. Пък и целите на всеки штурм са еднакви – да завземете дадените точки и да убиете правителя.
Дълго докупонясване в завоювания форт няма да ни дадат. Към финала на играта врагът ще се опита да отбие крепостта си. Тук ще настъпи вашия ред да се защитавате. Ще трябва да изберете и да купите обновление за вашата крепост. Да изберете вождовете, да им дадете задача какво кой да пази. Трябва грамотно да изберете правителя и кой ще го пази най-добре. Тук се крие малък трик. Целият отбраняващ геймплей ви чака в четвъртия акт, който се казва Shadow of War. Тази част на играта ни чака вече след края на основната история. Така разработчиците отговориха на феновете за внезапния край на първата част. Пълномащабната война с крепостите, която се разтяга на много часове, и ако основната игра може да се премине без финансовите средства, то тук придобиването на премиум пакетите сериозно ще ви спести времето. За какво да си харчат пари, ако финала вече е зад гърба ви? Всичко е много просто. Само правилното преминаване на финала ще ни изведе на така наречения край, а той трябва да свържи самата игра с каноничния текст на Властелина на пръстините. И за това ще трябва да играете наистина много, или да купувате, разбира се, премиум пакети. След излизането на Middle Earth Shadow of Mordor, журналистите очакваха, че системата като Nemesis ще бъде вградена във всяка видеоигра. За 3 години това така и не настъпи, затова ние се радваме да се върнем именно в този Mordor, завличащ ни на много часове и непредсказуем. При това студиото Monolith направи огромна работа над грешките, те проработиха бойната система почти до съвършенство, разкриха системата на левелинга и добавиха сериозен стратегически елемент. Тази игра всеки ще намери развлечение на това какво иска душата му. Middle Earth Shadow of War би била добра и без системата Nemesis, а с нея това е едно от най-добрите приключения екшен с геймплей тайм за десетки часове. Едно от най-добрите игри по мотивите на професор Толкин. Дами и господа, искам да ви благодаря за невероятни 600 субскрайбера. Надявам се ви харесва контента, който правя. Ще продължа да се надграждам и ще се видим както винаги в следващото ми видео.